Дине Фисър на първи пост, Марие Ван Хуненстайн, Минке Бишопс и Таса Джия. Франция, Германия, Нидерландия, Полша, Белгия най-вероятно ще спорят за трите места, които дават класиране в финала. Последно чакащо време 43,70 на унгарската щафета. Отлично начало за Лорен Доркас и португалките. Португалия и Франция на първите две позиции. Германия също доста добре. Сега Нидерландия взима аванс. Франция, Нидерландия, Германия. Нидерландия с по-добро предаване. Таса Джия, Ребека Хазе. Нидерландия и Германия началните две позиции. Франция, французойките в крайна сметка ще измъкнат победата с 42,35. Огромна разлика между първите три щафети.